как си? Здравей, благодаря, добър ден, ти? Благодаря и аз. Как се казваш? Казвам се Михайла, на 18 години от град Пазарджик. Къде учиш? Уча в езикова гимназия Бертолд Брехт с немски език. Какво биха казали за теб твоите приятели? Те биха ме описали, може би, като малко ексцентричен човек, понеже аз в свободното си време правя доста штори работи, но по принцип бих му описали като човек, на който биха могли да разчитат. А защо реши да се присъединиш към Pathways и каква мислиш, че е основната разлика между Pathways и други подобни организации? Точно заради тази разлика, понеже в България, за съжаление, няма много такива организации, просто няма и възможността за такива. Това е една програма, която дава възможност на младите хора да се развиват в това, което искат, и то с много добра материална база и с много добри преподаватели. Точно за това реших да кандидатствам и за щастие ме одобриха. И съм много щастлива от това, понеже това е много различно от държавното училище и дори възможността да имаш ментор също е нещо ново за България. Благодаря ти за това. Какво правиш в свободното си време? Какви са ти хобитата, с какви извънкласни дейности се занимаваш? Извънкласните дейности, може би това, че ходя на рисуване, но това си е част от моята подготовка за по-нататък, за кандидатстването ми. Иначе най-вече се виждам с приятелите си и може би излизам на различни места. Какви са ти професионалните цели? Те са много различни. Всъщност аз не съм се насочила към едно конкретно нещо, но най-вече може би дизайн. Искам всякакъв вид, не само един, както и индустриален, промишлен, но най-вече интериорен и моден. Как би дефинирала думата успех? За всеки човек това е нещо различно, но за мен лично успеха е това човек да успее да изпълни своите цели и най-вече да е щастлив с това, което има. Понеже хората в днешно време не са много щастливи и не оценяват това, което имат. За мен успял човек е този, който се е борил за нещо, постигнал го е и е щастлив с това. С резултатите. Да. Какво те прави щастлива? Най-вече моите приятели. Какво те мотивира да вървиш напред? Какво и кой? Най-вече ме мотивира моята конкуренция и това, че по принцип искам да давам 100% от себе си и да постигам това, което искам. Просто явно така съм възпитана, но мисля, че конкурентоспособността в днешно време мотивира всички хора.